Здравейте отново, Bulgarian Tutorial. Сега ще ви покажа едно много интересно уроче в Photoshop. Благодаря много на Крис за снимката, която ми даде, за да я ползвам и да ви покажа. Така, в този урок ще ви покажа как ето тази снимка, ако забелязвате, красива, интересна е, но небето е безлично, бяло и нищо интересно няма на него. Ще ви покажа как да го замените с ето това. Ако ви харесва, останете и гледайте как ще стане това. Сега ще изтрия този слой, защото трябва да започна наново. Така, отиваме на Magic Wand Tool, тук в ляво на вашия екран, на Photoshop, за да изберете небето. Кликате и вижте, че избра най-близкия по цвят синьото. За да изберем повече от небето, да добавим към селекцията, кликате бутона Shift на вашата клавиатура и продължавате избирането на тези части, които искате да бъдат избрани Така, след което отиваме на Select, Modify, Expand и оставаме на 2 пиксела. OK. След което отново на Select, Modify, Feather и даваме 1 пиксел. И кликаме OK. Това се прави, за да не изрязва много грубо краищата на самите хора или обекти на вашата снимка, които искате да запазите. Така, след което трябва да сте си приготвили снимка, или ако не сте си приготвили, отидете в Google. Аз отидах в Google и потърсих на синьо небе и си харесах ето тази картинка. Отваряте я в Photoshop, след което отивате на Select All, да избере цялата. След това отивате на Edit, Copy и за да я копираме. След това се връщате отново в тази снимка, която искате да коригирате. Отивате на Edit и този път няма да кликнем на Paste, а ще кликнем на Paste Into, т.е. да сложи тези облаци и това небе в тази снимка. Да ги сложи в ето тази избрана част от небето. Директно. Затова кликаме Paste Into. Тъй като тази снимка е твърде голяма, ще трябва да я оголемя. Ако пък вашата надхвърля снимката, то ще трябва да я намалите. Това може да го направите, като отидете на Edit, Free Transform и ако е голяма намалявате, ако е малка увеличавате. Хубаво е самата картина, която ще ползвате за небе или за каквото и да е с добро качество, защото иначе ще стане размазано, когато увеличавате, когато разширявате. Така. И след като сте готови, кликате бутона отметката. Ето вижте какво се получи. Много интересна част. Обаче забелязвам, че ето тук долу тревата е изрязана. Виждат се някакви остатъци от трева, хвърчащи във въздуха. Но това нас не притеснява. Аз ще ги изтрия, защото те не са важен елемент в снимката. Ще дам още малко зум. И така. Ако обърнете внимание на вашата условие V, има основната ви снимка и още две прозорчета. На едното прозорче е небето, а на другото прозорче е ето тази селекция, която направихме в началото. За да изтрием нещо си от самата снимка, без да нанесем някакви проблеми, трябва да кликнете върху черно-бялата картинка, черно-бялото прозорче, след което отивате на четката си, избирате някаква мека четка и започвате изтриването. Така. Изтриваме.
И ето, че сега е по-хубаво, без някакви остатъци от трева. Така, ако огледаме цялата снимка, всички ръбове са перфектни, нямаме изядени неща, защото сложихме Feather и Expand. Харесва ми ето този ефект на бялия облак, от който идва слънце зад него и се отразява върху главите на присъстващите. Ами, това беше от мен урокът за вас. Ако ви е харесал, опитайте веднага какво ще се получи при вашите снимки, за да нямате ето такива картинки, които нямат никакво и никакво небе. Това е и пожелавам ви успех в работата с Photoshop и до скоро!